Здравейте хора! Аз съм Водо, вие гледате Мечка ТВ. Днес ни предстоят много интересни приключения на река Янтра. Ще направим преход от град Бяла чак до Дунава. Ще имаме готварски конкурс първата нощ, ще имаме къпане, ще имаме много риболовни приключения и накрая завършваме с едно приятно и разхлаждащо къпане в Дунава. Гледайте клипа до края, за да видите как стигаме. Какъв звук прави мечката? В момента се намираме на река Янтра, малко след град Бяла, посока Русе. Вече сме задминали Търново, задминали сме Полската Набеж, отиваме само на интересни дестинации. Очаква ни много интересен риболов. Ето аз даже тук съм взел въдичката, съм я приготвил и сега ще похвърляме. Видях малко кефалчета. Тук извадиха някакви други рибари, видях някакви рибки скачаха по водата. Ще е доста интересно приключението, взел съм доста продукти за готвене, ще направим много хубава вечеря, даже съм приготвил за 2 вечери, но май приключението няма да е чак 2 вечери, май ще бъде по-кратко, ще го видим как нататък се продължи. Аз съм съвсем близко, даже в далечината се вижда, вие най-вероятно няма да го видите, но аз го виждам, мостът на Колю Фичето. Само момент си пресних, че едната ми раница няма и за момент ми стана лошо. В момента движим в едни много интересни дървета. Аз съм тук главно заради сянката, за да мога да ви снимам. Но тук интересното е, че има змии. Точно така, има змии, които плават. Аз ги виждам. В момента минаваме доста близко до тях. Крейзи. Аз сега мисля да похвърля малко и да видя дали ще имам някакъв късмет да хвана нещо. В момента се фраснах. Сега ще пробвам блесна. Не знам колко добре се вижда, има доста голямо слънце. Блесна, отдолу с малко пухче и тройна кука отдолу. Като трябва да съм много внимателен да ни пробуда каяка и да не си остана тук. Минах с каяка през едни дървета, които в принцип са доста вредни за каяка. Да минаваш през такива изсъхнали паднали дървета. Очаква ни бърза и напред. Вай. Май ще има окей. Интересна работа. Така, да приберем острото и да продължаваме напред към бързичетата. Да видим дали ще има нещо на бързия за нас или няма да има. Ох, майко! Ще нам кара от дървото. Оп! Добри бързи. Те нея на Марица вече ми взеха страха, вече няма и толкова страх от бързичетата. Ама чакам да вкара дървото в интересна сцената. Така, поради огромната жега, и тук го казвам без въобще да преувеличавам, огромна е жегата, значи аз бях до Еса на море на Тасос, не беше така жега на Тасос, както е тук. В момента съм се скрил в някаква сянка на едно доста така интересно заливче, сега ще го покажа. И ще имам един бърз обяд. Доста смачкан сандвич, но we make do with what we got.
Пуснал съм въдицата отзаде да седи, нали, като при мамка, ама нищо не ще да се лови. Пуснал съм я с силиконова рибка и блесна. И очаквам, че поне нещо ще за хване, ама не знам. Загубих тая първата и ви показах, загубих я в едни треви. Дърпах, тама да тръгне с къса брейда. Но то някакво направя, аз не мога да се гмуркам, да. Тъй. Така, готов вече е обяда. Ето тук са тези следи, за които ви разказвах. Доста са интересни. В интерес на истината изглеждат свежи. Ето ни каячето. Ето ни огромната котва, която държи цялото нещо тук. Ето там минава пътя. Още не проверих за кое село, но ще го напиша отдолу. Точно в момента мина една кола. Надолу продължаваме. Там е нагоре, оттам извира реката, но там отива. Като цяло аз нямам какво толкова много да ви кажа. Река и още река. Ще се пробвам да направя някакви забавен, някакъв добър таймлапс на това нещо. Ще поздия още малко тук, ще похвърнем още малко въдичката. Но надали ще хванем нещо, но това е окей. Не винаги трябва да се хваща нещо, може някой път е така просто за тъбят, за кеф, да се знаеш, че се хвърля. Ще се включат при вас. Скокна някаква риба. Много близко до нас скокна в интересна истината. Айде ще помятам и ще ви кажа дали улова е бил успешен. Ако е успешен, може би до вечера ще има една скара. Те съм повече съгласен. Така. Пак завивам. Нищо. То течението би трябвало да се знае посоката. Трябва да видя, имаше сега скоро бент. Тая рибка нещо... Не знам дали ще успее да се види. Тази рибка е доста мъничка. Бах ти кадъра! Тази рибка нещо не се харесва на истинските рибки. Обмислям да сложа едно силиконче. Може би ще има по-голяма успеваемост или имам една голяма блесна. Ама тя направо за щуки тая блесна. Има някакъв много тъп вятър и буквално не мога да се хвърля там, където искам блесната. Просто акшена на тая... Акшена. Действието на тая въдица е доста тежко, а пък тая приманка е по-лекичка и изобщо не става тази работа. Да, пробваме се. Добре, бе. Ще стане, бе. Та птичка има и там. Има птичка, която е буквално голяма колкото чепата.
Някаква много красавка. Прави впечатление, че тук няма комари, което е добро, което е добро нещо, но съм сигурен защо е това. Това е защото има супер много водни кончета. Гледах едно клипче, как фермери нарочно ставят някакви части в пасищата си, обрасли, за да могат да има такива водни кончета, които да хапват мухи, комари, кърлежи, всякаква напаст. И тук забелязвам, че мини са и мини през 10 секунди минава някакво морско конче. Морско. Водно бе, водно Владо. Морско в морето. На Янтра трудно да е морско. Още ни бързайчета. Бързайчета на Стърмен. Да видим, те ще бъдат ли интересни. Не са си малки хич. Хайде, да закопчим джобоите. Да си скъми краката, да се надявам, че нищо няма изхвърчи от каяка. Мале, ето това си е бендо, е. Голямо падане, голямо нещо. Чувствам се жив. Въпреки че не беше нещо много, но чувствам се жив. Имаше движение, имаше някакъв минимален шанс за опасност. Я видим тук риба дали ще има. Много съм близко до дестинацията, където вече ще трябва да акостирваме. Вече ще прекараме нощта. Но си казах защо съм толкова рано, още 4 часа. И се отбих на едно местенце, което е доста приятно. Само да хвана да видите по-добре. Ето го каячето, тук си опънах това. Палатката ми е там, тук ми е багажчето. И ако се чуих защо съм гол, случайно си оставих ризата на едно дърво. То се оказа, че е точно мравчено гнездо, човек. Гледай какво става, гледай. 200 мравки сигурно. Ще се пробвам да ги махна някак. И така, ще пусна плувката. Ще оставя въдицата, даже някой е оставил такава държачка за въдица, което е доста удобно за мен. Ще пусна плувката малко по-навътре. Ще почакам да видя какво ще стане. Ще почина малко, ще хапна и ще се отправяме към мястото. Много съм близко до мястото, много съм близко до първия вец. И така, надявам се на мястото да няма много хора. Видях, че е популярно. Дано не е твърде популярно. И така, ще се включа, ако хванем рибка. То не ако хванем, като хванем. Въпросът е дали ще е днеска, утре, други ден. Не знаем. И така, хора, наближихме мястото на първата нощувка. Не знам дали можете да чуете, със сигурност не мога да видите. Напред е вецът, който буши, ама буши яко. Надявам се да мога да акостирам преди него. Не трябва, със сигурност не трябва да минавам моста, ако минавам моста греша. Калве ли? Аз нищо не можа да фана цял ден. На какво ловите? На какво ловите? И аз го мъча, ама не ще.
товари много нещо. Виждам отпред едни камъни и се надявам в тях да мога да костирам безопасно, защото ако не костирам в тях, гейм овър работа. Да, зная. Ей, там уния камъни, дали ще мога да костирам на тях? Еми, ще се пробваме. Ще изпадне оборудването, мен не ми иза на мокренето. Нещо. Извиняй много. Нямам начин, иначе вече си мога да... Тук се бяха хвалили кефал, са фащали. Кефал? Да, големи кефали на Янтра. Аз съм от Севлиево. Тогава, бро. Ама тръгнах от Бяла днеска. Пробайте на пиявица. На пиявица? Да. Здравейте, хора! Пристигнахме на място за къмпинга. Ето каячето, ето отзад останалия багаж. Не съм снимал много, защото мъкнах като вол, направих 3 курса. Гърба ми се щупи, ръцете ме болят, всичко ме боли, изморен съм. В момента се намираме на много красиво място. Намираме се на плаж на реката. Искам само да обърна внимание на пясъка. Пясъка е финен като на море. В смисъл, за първ път виждам такъв плаж на река. Уникално красиво нещо. Ето ги бързайчетата, ето там е бента, който ще снимам след малко. Ето там е едно заливче с плаж. В момента едни хора се капят там, няма хора да ги преценявам, да ги снимам. Ето тук ще опънем нашия бивак, нашата палатка. Въобще не съм чел, позволено ли, не е ли позволено, не ме интересува. За една вечер някак си мисля, че ще минем без проблем. Водата изглежда прекрасна и в момента, както съм се изморил, честно ви кажа, умирам от желание да се метна. Но първо ще видим таймлапс на опъването на палатката. Че гуля 99,9% от микробите. Се надявам, че е истина. Знаем, че не е, но ще се надявам. Още малко е така да се види и моята луцунка. Цак. Така. Това е ориз и гъби. Тази вечер ще правим ориз с гъби по-къмпингарски, по моя рецепта. Разбирайте, моя рецепта горе-долу са пробваме да стане нещо и накрая, ако стане ядливо, сме доволни. Ще има ориз и гъби и ще ги завием накрая в тортия. Тортията е в палатката и сега ще ги взема, не съм ги отварял още. И така, да започваме. Първо, какво трябва да направим? Първо трябва да нарежем гъбите.
въобще не прецених колко ще се залепнали едно за друго риза и гълъбе. Ще ми оставя малко време да подишат. Ще нарежа лука първо. Един лук съм взел. Следвате, че нямам чак толкова скоро да готвя. Цак. Господи, колко ми е трудно. Няма ти си бегла представа. Имам чувство, че ще срежа пръстите всеки момент. Тук е интересно. Много хора ме дават за плаж. Явно е голяма дестинация в това село. Сега едни момчета от този брак тръгнаха и пропусиха следващия брак, което е, в принцип, нали, не е нещо вау, ама тук течението е доста силно. Мисля, то ги отнесе малко, но те се бореха с него. Аз бях впечатлен. Аз не мисля, че мога на такова темпо, че да преборя това течение. Доста е силничко. Даже в момента едно момче го минава. Не искам да го снимам. Не познавам сега. Мога да го кажа, че му е удобно. Така. Трябва да взема олиото. Искам да оценя каква яка бутилчица майка успя да намери за олиото. Уникално. 100 мл олио. Въобще не мисля, че някой ще му трябва толкова, но... Аре, да има. Все пак ще е по-леко утре, значи. Колкото и вземам сега, ще ме толкова по-леко. С това максимум успя да се задържа, винаги с шкимбеца жълтей. Много ми е трудно нещо. Слагаме лука да се пържи. Не знам на каква температура е това. Някой по-разбирач ще каже. Сложил съм го габровската. Да царцори така лекичко, да не изхабява много газ. И е време за хвана с гъб. Много силно даже стана. Гъбът са обикновени печурки. Купил съм гъбна резина. Ще изглеждаш по-готино, ако мога да се направя с някакви гъбнета съм се намерил. За жалост не съм намерил. Аз не ги разпознавам и да намеря. Баща ми сега се научи да разпозная гъби, което е доста готинко. Трябва да му научи. И бах! Аж загубя целия си урис, само да те погледнат гъбите. Някакъв училище в автобус дойде. Дали сега ще си петица?
Наистина се изпаха деца. Лудост. Това е... Що? 7 часа в събота. Интересно изкупление правят. Колкото се изпържва толкова се. Това ще е супер много ядене. Останах още 2 големи гъби. Боже, аз взех прекалено много храна. И се чудя, що ми тежи на раницата. Или то цигана прилива. Аз ти не мога да вземам сам. Следващия път ще знаем. Това е явно 2 порции. Не една. Така. И сега слагаме капака и гъбката трябва да се пусне малко от водата. Сега замислих, че ако къста ми спре, аз нямам никакъв начин да знам. Това е доста тъпо. Надявам се да ми стигне. Оп! Иначе, ето как изглежда целият тиган пълен с гъби. С малко ще му добавим орище. Ще направим може би 3-4 буритота. Ще сгънем, ще се наедем, ще живеем като царе. И малко време след това гъбките вече се задушават. Още малко ще ги поддържим така, да им падне цялата водичка, да станат по-манички. Слагаме още малко вода и слагаме ориза да се вари с гъбите. По принцип ще е хубаво да имам повече съдове, да мога да махнем гъбите, сложа чиста вода на ориза, да заваря ориза. Някой трябва да го мисля. Не и аз явно. Ще си йоу. О, вече съм изрязан. Не се виждам отгоре. Така, гъбките са ни почти готови. Пуснаха си от тяхната вода. Както може да се види. Или не може, не знам, не съм сигурен. Сега е време да добавим малко ориз. Няма да добавим целия, защото това ще стане наистина огромна глупа. Добавя малко вода към цялото нещо. И го оставяме така. Аман ми е готова манджата. Да си правя ядене. Тук целият процес съм документирал.
Май, че ми залепна отдолу от сега на това. Вие не сте гладни? Гледате, че сте гладни? Ако искате, аз имам превъзходъчно ядене. Опа, ето манджичката готова. Сега ще сгънем на един дюнер. Сега ли ще бъдеш да? Да. Не браш. Ай, късмет. Всичко добро? Ако са още вечерта, мога да ме да Добре, бе, няма ядой. по някакъв виличка. Аз не пия, ама, ако искате. Много приятни момчета дойдоха, ме разпитваха дали имам YouTube канал, какво правя. Бяха добри, бяха интересни. Дано са будни ради да се видят и да се чуят. Така. Мен обаче ми трябва малко сол. Бом! Бурканче със сол. Не съм носил никакви подправки. Единствените ми подправки, които нося, са сол и захар. Захарта е за утрестрин, за кускуса. Майко, какво падна, какво стана? Каква голяма бучка имаше вътре. Така. Так. Майчице мила, това е много тънка питка. Питката се разруши заради топлите гъби. Може би не беше нещо сексуално веднага. Но няма значение. Момчето ще яде. Това няма да ме откаже от това. Да си хапа. Оп. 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 Майко, манджа с грози стана. Двойно повече хляб, но да. Дюер с гъби с ориз. Само един като си гребал като луд и като седнеш и те да му хапнеш малко топла храна, си е гейм ченджър. В такива моменти мога да това колко съм благодарен, че имам възможността да живея това, което в момента правя. Колко е готино, колко малко хора искат да правят това нещо и колко малко хора още по-малко не го правят. Има някаква такава реализация. И мога да и наклона. Не, има ориз, дето не се изготвил. Не, това беше сол. Ужас. Стига да се. И така, не успях да се изкъпя. Имаше доста хора, не желая да им създавам това неудобство да ми давам с камерата с всичкото. Това е окей, утре сутринта ще се изкъпя. Не успях да си изям манджата, беше твърде много ядене. Сега ще се помъча още малко, ама да се тъпше вече. Като цяло в момента се наядох и не мисля за нищо друго, освен за сън. В момента гледам единия професионалист рибар, който сигурно от 4 часа седи тук, откакто съм аз тук. Седи, човека не е фанал нищо, но продължава. Ево, такъв dedication трябва. Иначе много красива гледката. Залеза на задната страна.
Но ние го гледаме от тази страна, защото е по-красиво. Горе, не знам колко добре се вижда, но горе на хълма има едно знаме. Да сега се вдееше. Още малко ще позади тук, ще се пълна любов на залеза. И ще стягаме багажа и ще лягам. Искам да легна при да стане бехтер тъмно. Добро утро. Уж вчера си легнах рано, за да мой днеска стана рано. Сега е 9 и нещо. Докато събира багажа и съм във водата, сигурно ще е 10-11. Тъпо. Като сега те, вчера спах доста добре, нямах никакви притеснения. Беше горещо. Ама това се очакваше. И сега ще ставам и ще правим кафе. И сега е време за кафенци. Не знам колко добре се вижда личката зад нас. Сега чакам. Опа! Сега кафето ни трябва да е готово. Ох, че са опари! Стабилно кафенци. Само да сега е жега и това кафе е горяло в момента. Да се вижда добре. Ако накланя. Оп. Нищо не се вижда, няма ядре. Да, това не е кафенцето. Пиваме си кафенцето, прибирам палатката и тръгваме. Сега е 10:20, кое значи, че пак ще сме в най-голямата жега. Обмислям да сложа якито, само колкото да не изгоря. Защото UV индексът е някакъв огромен, мисля, че е 9 или 10, което пише, че е екстремно високо. И тъй съм изгорял от вчера, не искам днес да изгарям още повече. И сега за тейст тест, да видим дали кафето става за пиене. Става за пиене. Не е лошо. Здрасти. Чакай, нещо може да се. Моля? Нещо може да се. Няма. Мъчих сега съм. Няма риба. Мъчих на бял червей, на спининг, на плесна, на кратушка. Кефалчета не. Няма. Аз за тях идвам, честно казвам, ама... Гледай тук на Янтра фанаха рекорден кефал за България.
20 хиляди купувища. Огромен кемър. Очаквах нещо да запием, но вчера цял ден аз съм с лодката бяла. Отвън насам. Нищо. При вас нещо? Не, аз съм своите даже. Ете да вие какво стана. Тръгнах за лудниците нагоре. Така. Обаче има падна бебета и не мога сами да бъде. Някъде обкарали се, знаеш. Не знае, аз не съм бяла. Аз просто минавам. Ето тук отгоре на бента хванаха някакви сончета вчера. Пиявици. Нали насука, като си изфишках, ето почва. Аз тръгвам надолу. Аз трябва да стигна Дунав някакво време. Имам още 20 на километра, май. Даже малко повече. Тук на долу много места. Който мали не знам. Не бе, аз съм с лодката. С лодката, По реката надолу. Ще стигам Дунав. Там ще съм мъчка. Добре. Всичко добро. Чао. Много добър човек, миличък. Такива хора трябват. Аз имам още малко кафенци, обаче трябва да почвам да сгъвам багаж, защото стана 10:40. Пак ще пътуваме по най-голямата жега. Усещате ли това нещо? Така хора, бивака вече е разбит. Ето, тук беше палатката, всичкото. Стигнал съм целия багаж. Мислих да отплаваме от онова заливче, обаче има много рибари и не ще да хващам каяка в някой кука. Плюс е доста силно течението, затова мисля от тук да такова. Плюс ще не мисля носи в тази жега. Фънта е огромна жега, направи голяма грешка, че се успах по толкова тъп начин. Трябваше да стана към 7 часа, станах в 9 и нещо. Вече е 11:35 и ще умираме от жега по пътя, но ще се справим. Мисля даже да си облека и якито, не защото ми е студено, а защото иначе ще изгоря навсякъде. Нямам дълъг ръкав, нещо проветриво, тъй че ще е якито. Сега трябва да напомпя още малко каяка, защото вчера го спаднах. Трябва да напомпя леко каяка, като няма да го помпя изцяло, защото ме е страх, че ще прегрее днеска. Помпим леко каячето, пускаме го от онова там и се надяваме for the best. Оп! Имаме екшън, снимаме. Слънцето е отвратително жарко. Искам само да ви покажа как съм облечен с якито, с ветровката и качулката, защото в противен случай ще изгорим, ама много ще изгорим. Слънцето е много жарко, UV индексът е 9, което го води extremely high. И сега предстои да видим дали ще мога да оцеляваме в това време. Имам вода, имам снаксове, така че мисля, че всичко ще е наред. Ето напред има още едни бързаичета, той са сигурно третите бързи вече. Определено след бента почват много бързаичета. Те са мънички, обаче са доста продължителни бързаичета. Гледайте докъде продължават, чак. Много интересно дали те са образували или просто са мятали много камъни и са качили дъното на реката. Как на предърпа. Как подскача камерата. И забележете какво е. В момента на греба и сега ще спрем направо. Никакво течение.
Ама абсолютно никакво течение. О, малко на сянка. Да подиша каяка. Факта, че мога наистина да греба назад без проблем срещу течението, мисля, че казва много. Каячето как е? Каячето направо гори. Ще кажа гърми, ама се надявам да не гърми. Оп. И ето тук минаваме моста. Даже това трябва да е два моста. Един за коли и един за БДЖ. Има едно дърво в средата, което леко ме притеснява. Ще се пробвам да мина, не знам, отдясно ли да мина. Да, да кажем, ще минем отдясно. Оп. Оп. Не мога да вия направо. Много влече. Ма разнася малко като играчка. Ева си кефа. Вижте стария мост. Той ще се разгуби още малко. Ужас. И тук минава влак всеки ден почти. Оп, айде да завъртим. Значи хора, искам само да оцените как съм се навлякал в 30 градусовата жега. За малко да падне, това е якият дълъг ръкав, качулката. Не се вижда мечката ви зад нея, но да, това е качулка, за да ме пази врата от изгаряне. Панталоните, дълъг крачол, няма къде сега ще за нас. Жегата е отвратителна. Но ако не е друго, поне соларния панел работи много добре, даже в момента тази камера е позиционирана върху соларния панел. И помпим яко ток в пауърбанка, което ще ни осигури независимост. Почти сме близо до Белцово, минахме Ценово. Ще спрем на Белцов, не Белцово, а Белцов. Ще спрем на Белцов. Има място за къмпинг, има някакви пейчици, глупости. Ще спрем там за малко за почивка, може би един бърз обяд, нещо солети, този тип. Ще хвърля въйцата няколко пъти там да видя, да си пробваме късмета, но няма да спим там, ще спим на една друга дестинация, която е малко по-напред, но аз мисля, че ще стигнем. Часът е 1 без 5, като цяло доста добре се движим с времето, даже ако се напъна, мисля, че може да изкараме цялата янтра днес. Ще видя дали ще ми се прави, ще го мисля на обяда. Ще се включа, когато акостираме. Хващам камерата само за да снимам скалите. Тук става толкова широка реката, че все едно няма никакво течение. Буквално е спряло. Сега, ако продължа, ще видите как просто спирам. Което е лудост. Но да, уникално красиви скали. Тук има някаква база за отдих. Белцово, нещо. Обаче има много хора и няма сянка и просто не се заслужава да спирам тук в момента. Мислих да спра тук да обядвам, ама не ми харесва мястото, определено не ми харесва. Има доста рибари, 4-5 колеги видях вече, което е интересно. И сега трябва да минем моста на Белцов и самото село. Ще се включа оттам. И така, лека промяна в плана. Виждате ли ето този мост в далечината? Ами това е моста на Белцов. Моста на Белцов има бенто долу. Демек не може са мини. Не знам дали напред има места за акостиране, аз пак да акостирам тук.
Много кално, много тинесто, потъна ми крака, ама те и надглезане ми потъна крака. И сега е момента, който е много хубав момент. Трябва да се спадна на каяка, да събера целия си багаж, да го натуля на гърба си и да вървя едни 400-600 метра с багажа до другата страна на Бента. Има една пътечка тук отгоре. Пътеката не е проблем, ама аз трябва да събера целия багаж, което е каяка, раницата ми за риболов, въдицата, тази раница и общо е около 40 кг, ако не е малко повече. Само каяка е 20 кг. Той сега е мокър, демек ще е малко повече. Имам столчето, имам масата, имам цялата ми къмпинг екипировка. Ще е доста интересно. Дано намеря някой в селото, който да ми се смели, да ме качи и да ме закара 200 метра. Ще бъде много миличко, ако намеря такъв човек. Ще се включа, като събера целия багаж. След много изморителното упражнение да спадна целия каяк, както виждаме, вече е готов. И другата част спадната. Чехлите ми там се сушат. Този огън не съм го запалил, аз съм се възползвам от топлината му. Сега остана. Сгъвам каяка, вкарвам го в турбата. Нарамям се с всичкото. Направо ми става лошо. 40 кг на гърба ми ще ми се смажи работата. Чува се дали да си обуя даже чорапите. Но ще го пробвам с чехлите, ако е много неудобно. Ще вече обръщам на маратонките. Отвратителна жега. Влага. Жаден съм. Ама като цяло някакво да ви мрънкам повече. Тегавото се е тегаво, но ние ще се справим с това. Защото сме силни като мечки. След дълга борба с едната перка, дясната задна перка на каяка, беше заклещила с някаква као. Нямаше от махане. 20 минути съм я бил. Целия се изморих. Багажа е готов, каяка е сгънат. Остава само да тръгнем. 400 метра ни е след моста, но това ще бъдат... Това е по пряка линия. Малко повече за обиколния път да ще вземем. Но това според мен ще бъдат някакви фатални. 450 метра. Сложил съм си маратонките. Много ме щипят изгорелите ми глезени. Особено с тези вълнени чорапи не помага. Но да, ще се пробваме, ще дадем всичко себе си. То не е много. И какво, Добре ли? Багажа тука. Палатка, чанта за риба, въдица. Отзад е каяка. 40 кг. Направо не мога да ходя направо. Взех гребот, който ще използваме като бастун. Send help е положението. 44 кг на тези две ramена, майко. Не съм мъкнат лесно, особено в тази жига. Ето го моста, заради който правим цялата амалогия. Майко. Въобще не съм смятал, че ще се накажа по този начин с тази янтра. Да продължаваме напред. Нямаме спирка. Млади, силни, буйни. Май почнах да бълнувам вече. Възкам се, разбира се. Ето минаваме в момента под моста. Чуваме Бента как шурти. Защо трябва да правят на всеки мост Бент? Няма да го разбира. Инженерите, които са го проектирали на янтра, да се само сезират. Това не е нормално. Всяка крачка е по-трудна от предишната. Раменете ми в момента как реват. Няма се представа. Не сте, че изгорях. Ами сега ги мъча. Ще се включа, като вече сме на мястото да пускаме каячета. Айде! Майко! Его багажчето. Леле. Как се наказах? Не мога да ви кажа, че съм очаквал подобно наказание, като дойдох. Мога да ви кажа, че съм вирвода, съм изморен и че рамената ми не са ми доволни.
О, мисля и тук да го пусна каячето. Тук не е най-идеалното място, но някъде тук мисля да го пусна. И да се движим вече по вода. За следващия бенд. Закачам всичко на каяка и се пускам с него. Въобще не ме интересува. Ако ще се обръщаме, се обръщаме. Ай, ще му се моля, аз ще се мъча и с 44 кила на гърба. Ох, майко. И сега упражнението започва от начало. Трябва всичко наново да се направи, да разгъна, да надуя каяка наново. Направо ми се реве, хора, да не ви казвам. И така, хора, отново сме на вода. Спестих ви процеса в разгъването на каяка и оправянето на целия багаж, защото беше леко казано мъчително за правене. Аз представям какво ще е за гледане. Супер изморен съм, гладен съм, жега ми е и всичко още, което мога да сетите, но имаме плюс. Вече сме на вода, минахме, може би най-големия бенд, който имахме да минаваме. Открихме, че можем да направим това упражнение. Отнени около 1 час. Цялото нещо с акустиране, сгъване, махане на перките, сгъване на целия каяк и ходенето 500 метра. Сурово казано, 500 метра ходене. Само моменти, тук ще ударя един клон. Костая, пригряли. Едно бързо включване. Мале, аз въобще не се видя. Много и тъмно. Но ето тези скали са уникално красиви. Там е една огромна дупка. Е там един храм. Нещо Свети кръст се казваше, нещо второ в Google. Скоро ще минаваме под един въжен мост с бързайчета и оттам ще има включвания. А трябва да минем под една много интересна скала, в която много искам да записвам. Някъде си изгубих стенда за това, за камерката и ми е малко тъпо. Дано не е по пътя някъде, дано ми в раницата някъде забутано. Съм се го купува за ново, ама ще е тъпо, съм го загубил. Но да, не знам дали се вижда нещо, защото слънцето е много ярко, но уникална красота. Майко, това е огромна красота. Извинете ми мраскането до сега до шилите. Вижте как е паднала, самата земя е паднала. Преди 2-3 седмици, повече беше, преди месец, янтра преля. Заля Велико Търново, заля всички села по пътя, всичко заля. И тук се вижда как е отнела от брега. Виждате ли докъде чак е стигала? Догоре, горна граница. Толкова е вдигнала, че чак е съборила земята и това дърво е паднало барабар с земята с всичките си корени. Интересното е, че това дърво още е живо. Не е мъртво. Което ще стане все по-интересно за следващите години, дали ще успеят да му се хванат корените, дали ще успее да се развие. Но тази гора е уникално красива. И ето доближихме се малко повече до скалите. Искам само да забележите върха на отвесната скала и отгоре как е равно, като хълмчета. Не знам дали ще се вижда добре на камерата, но на живо е уникална красота. И с цялата вода, зеленичкото тук е муцка. В момента сме намираме на една така хубава шарена сянка и се любуваме на красивите отвесни скали. За първ път виждам толкова отвесна скала и отгоре да има толкова хубава равна полянка. Леко хълмче, ама релативно равна. Уникална красота. Все повече и повече от скалата се вижда и скоро трябва да дойде момента, в който ще я прекосим. Голяма красота е, не мога да ви го опиша чак. Аз съжалявам, че мълча, аз просто станах без думи. На такава гледка нямам какво друго да кажа, вие виждате сами. Къде?
Ох, дано се вижда добре, хора. Дано виждате това, което и аз виждам, защото аз съм впечатлен. Ченето ми вече отдавна е на земята. Уникална красота. Интересно дали има риба тук? Най-вероятно в момента виждате повече раницата, отколкото нещо друго, но това не сега пак ще ги хвана. Само да оправя посоката. Нямам думи. О, тук дали няма да си опънеш палатка под скалите. Малко ще ти е кално. Ле. Уникална красота. Тук се вижда реката докъде е качвала. Тук има животински стъпки. Това е много интересно, коя животинка идва от тук. Леле. Дръвче расте от скалата. Ха! Готино. Много готина скала, човек. Кеф. Кеф пътя малко. Оп. Тук се блъснем. Тук вече май се вижда една идея по-добре. Напред са... Има ехо даже. Напред са уникални скали. И разбира се, трябва да завъртим точно когато искам да направя кадъра. Да ни полудявам. Мисля, че трябва да полудя за собре. И ето, след кратко полудяване, се оправи и се вижда скалата докъде продължава. Брилянтно красива. Боже! Чак се чуех, тук кихнах. Това бреза ли е? Да, огромна бреза. Крива на всичкото това. Скалата. Това слънце пак. Уникална. Нямам думи вече за скалите. В смисъл, толкова са красиви и факта, че природата успява да пребори скалата и да растат дървета върху скалата, аз съм удивлен. Има много добро ехо. Много добър ривърб, такъв удря обратно стената. Него пътчето. Напред към пътя се вижда как продължава скалата. Голяма красота. Леле. Уникални отвесни скали. По някое време трябва да минем през тях и така отдолу. Боря секундите до когато стане това. С огромно нетърпение. Там в скалите, не знам колко добре се вижда, но има дупчици, които са гнезда на птички. Голяма красота. Сега ще минем по последния ни мост. Минаваме между Новиград и Кресна. Това е моста. Като Кресна ни е отдясно, а Новиград ни е отляво. Интересно дали има бенчета някъде по пътя.
на този мост няма бент, което е добре. Вижте как е събрал букука колоната на бента. А тук отляво има такъв като мерило, да мери колко е голяма реката. Ох, боже, той не е също мерило, ма сложил няколко пъти. Дейм. Все от 90 до 20, до 0 реално, да. От 90 до 0, 90 до 0 и ги смятат общо ги събират. Лудост. Дали не ми стига от най-горната граница? То няма. То трябва да е... И така, приятели, вече сме на крайната права на нашето приключение, а именно почти стигнахме Дунав. Остават ни около 3 или 4 км. Аз за последно искам да помятам малко водичката. Не успях нищо да хвана. Аз не съм мятал толкова сериозно, не съм чакал. Но... да, малко ме е тъпо, не успяхме да хванем нищо. Хванахме едни мънички, които се откъснаха от куката. И така, нека им дали накрая ще мога спасим приключение да не сме капо. Лесничка. Която се обича да се заплита. Слънчева страна. Аз искам да седя в сянката, а течението все на там ме блъска. Мисля, че водата е твърде мътна и въобще не се вижда по-надолу. Аз в момента държа рибката и блесничката няколко сантиметра под повърхността на водата и едвам се вижда, камо ли по-надолу, къде става все по-тъмно и по-тъмно. Мисля, че тези блесни в момента са много неефективни, защото просто не се виждат и блестят. Много е дълбоко това нещо. Тук работата е за дъно. Аз така екипировка нямам. Нищо да, това не спира да си пофърлям за кеф. И така, хора, това отсреща, което виждаме, не е просто някакъв си бряг на река Янтра, която гледаме вече 40 км. Това точно срещу нас е брега на Румъния. Стигнахме
Река Дунав. Ето това са последните километри на река Янтра, преди да се влее в Дунав. Ето, стигнахме. Леле, това е сигурно да гребеш в морето или в някакъв огромен язовир. Вода, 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 докъдето се видят очите. Има една къщичка. Оп. Много интересно. Кой ли живее тук? Има сварен панел. Съмнявам се с тези огромни комари. Някой да живее тук целогодишно, но изглежда се да се живее в нея. О, хора, не мога да опиша каква тръпка, какво чувство усещам в момента. Такова удоволствие, че най-накрая стигнах. Че безкрайното гребане ще има край. Ле. Не мога да ви го покажа наистина. Камерата не може да го снима толкова добре. Има гороси. Вода, докъдето видят очите. Красота. Чакайте да махна слънцето. И вече мога да кажа, че съм гребал Дунав. Това беше пъклен план. Само това исках да мога да кажа. Нещо впечатляващо според мен за Дунав. Тук е гладко. Няма увишена вълничка. Няма течения, няма нищо. Тук е просто гладка огледална вода. Уникално, човек. Уникално. Не му вярвам, че това там е Румъния. Че стигнах чак до Румъния. Отгоре-долу малко над Търново стигнах до Румъния. Лудост. Веднъж. Заслужено ще се цамбурнем по-късно. Да кажем, че и мечките се къпят на Дунав. Разхлаждащо.
И така, приятели, с това нашето приключение приключва. За мен беше чест, че можах да споделя тези моменти с вас. Много ми беше приятно, много ви благодаря. За който е изгледал видеото до тук, много му благодаря. Благодаря ви, че правите това, което правя аз, възможно. Благодаря, че има хора, които ги интересува този тип съдържание. За мен беше чест и радост. До следващия път. Аз бях Владо, вие гледахте Мечка ТV. Чао!